Здравейте! Завръщаме се с ново видео. В днешното видео ще направим нещо като криеница. Обаче няма и точно криеница, нещо по-разнообразно сме измислили. Значи, сега те имат 15 секунди да се скрият. Аз ще съм нещо ям като зомби с един пистолет. Те също имат пистолети. Всеки път, когато ги открият, аз заставам там на същото място, където съм ги открила и започвам да броя нови 15 секунди. Те имат нови 15 секунди да се скрият на ново място. Затова братовчет ми снима, аз снимам, тримата братовчеди играем играта. Сега започвам да броя 15 секунди. Той ще показва, те трябва да се крият заедно на едно и също място. И после, докато аз играя, после ще ви монтирам. Това е право на 10 метра разстояние. И той ще има, той докато снима, аз ще ви показвам те къде са били, докато аз ги търся. Добре, започваме 15 секунди. Едно! Добре. Започвам да ги търся, приятели. Имам един пистолет сега. Пистолетът е счупен. Аз преди бях с един друг, обаче не мога да го дърпам, докато държа телефона. Значи сега ще внимавам, виждате и отпред и отзад какво се случва. Защото ще ви обясняваме. Между другото ще има giveaway, така че може да изчакате до края. Да видите какъв ще бъде giveaway. Ето ги, тук са хора. Едно! 5! 6! Както казах, 15 секунди. Всеки път имат нови 15 секунди. Крият се навсякъде. И са кучето ги издаде обаче. Кучето ви издаде! Едно! Аз няма да си правя труда да тичам. Първо, защото съм с телефон и второ, не е нужно да тичам, защото това не е нито креденца, нито се заплюваме, нито нищо. Само да кажа, след това ще сменим търсача, сега как ви намеря, ще сменим друг, който трябва да върви да търси. Примерно, аз и братовчет ми ще скрием или аз и братовчетка ми. Намерих ви обаче стоп за малко. Сега казах и на хората. Трябва да броиш. Да. Добре, в третия кръг ти ще броиш, ти ще се снимиш телефона. Важното е да... Всъщност телефона, ако ми го изпуснеш, ще умреш. Няма да го изпускаш. Вървиш като мене. Аз няма да тичаме. Да. Само... Защо да не вземе твоя телефон? Защото аз снимам. Телефон не е ефтин. 15 секунди се спрем. Едно! Не знам докъде съм стигнала, но почвам да ги търся и че даже ще им стане още по-трудно. Добре. Хора, да се надяваме. Ще ги открия всъщност. Може да им кажа да си остават пистолетите, защото изобщо даже не са нужни. Ние буквално се търсим. Това е нещо като криеница. Аз буквално си върва нормално, с дрехите вкъщи. И дори да ме гледате. Спрете ме, аз съм човек. Чух ви! Мислях, не съм много тупа май. Навали се. Лампата там не свети. Има много добра идея. Сега ще видите какво е излезло. Ги чух. Тук са някъде. Опа! Една! Аз мисля, може просто да се скрием в колата, защото тя не се ползва първо. И няма смисъл. Може да се скрием вътре в колата. Така че да не ме чуят. Здрасти! Стоп! Сега! Ти, искаш ли да оставим пистолетите, защото изобщо не ги ползвам? Да! Добре, старт едно!
Моля да бягам. Не, ще си изпуснеш телефона. Не, няма. Вече няма. 15 секунди старт, ще бягам. Ох! Стъпах на криво. Знам къде е бързо, Евайла. Скрий се. Окей, тук. Добре, ще се скрия. Не сме хора. Чай, не види телефона. Трябва да го монтирам. Толкова ли са? Или ти! И чакай, като излезем от верандата, тогава започваш да бървиш. Давайте. 1. Тук е перфектно, хора. Зад зеленото. Няма да се свети. Аз знам къде е бързо. Давай. Кликни. Кликни. Чакай. Още един път стая Билян. Да, знам. Билянка трябва да взема Аз телефон. съм супер изморена. Ама още един път не остана. Добре. Едно. Мали, хищна е лесно, бе. Моля, не ми го искаш. Ева, тук, виж. Така. Ебо! Ела. Мите, Ева. Давай. Добре, трябва да ти чекате, хора. О, Господи. Гледате. Ако идва. Много е топло. В колата е от адски жер, хора. Както казах, тази кола не се ползва. Затова съм вътре. Не работи. И точно за това съм тук. Не работи. Ето я вижте отзад хора. Отзад. Добре. Не сме с Митко. Избяха някъде другаде. Обаче тук адски жека и не знам дали ще издържа. Много ми е топло. Завирам. Не знам, хора, много е топло. Бързо. Стани. О, май. Тя не видя. Заключи. Заключи бързо. О! Митко, виждам те. Долу си. Ох, тук е адски жега, да ти излизаме. Това е. Много е топло, хора. О, да, наистина жега е. Айде, излизай. Иначе признай добро място. Чакай да ви... Сега искам мен да ме следваш, ясно? Добре. Да, отивам да го.
О, не. О, не. Вали хора. Чувам ги. Бързовчет ми ме вика, но аз няма да седам. Какво има? Почва да пухен да брои. Почна ли? Аз знам. Ей, там, за това, бързо. И се кричи вали. Да. Ела насам да те види. Там ще те види много бързо. Тук ела. Минават тук. Хора. И Оставете си лайк. Да. Вече ми липва Костенурчо. Костенурчо, в миналото видео Бързовчет ми снимаше с него. Да. И не забравяйте да се абонирате и за канала на Костенурчо. Тоест моя. Или може би защото вали. Доста почна да вали, хора. Да. И ние сега привличаме гръмовете, така че трябва Билянка по-бързо да ни намери. Оле, Билянка. В човек. Буквално започна да вали супер силно. И се шегуваме наистина. Започна да капи доста силно. Те ви само прикапваше. Сега почна да вали, така че може и да влезнем вътре. Измислим някакво видео. А вие хора, моля да не забравяйте да поставите един лайк. Защото до вечера или утре ще има ново видео. Вени, може да направим пак днеска, но вътре да се крием. Точно така. Може и да правим днес ново видео, в което да се крием вътре. И днес ще направим 3 видеа. 3 видеа, да. А пък утре ще направим още доста видеа. О, господи! А пък утре ще направим още доста видеа, в които ще се крием. Ще правим пранкове. Извинете отново за моята грешка. Просто гледам колко процента ми е телефона. 21%. Това не е хубаво. Но пък поне сега спираме. Да. И вкъщи след около... В нейната къща след около 1 час. Тя е негова къща, така че не се Да. безпокойте. Обаче всеки ще имаме само по 3 рунда и всеки по един ще търси Вени, защото аз нали трябва да се пиша това. Да. Хора, отиваме. Викнем Билянка, защото ще спирам видеото, за да може да каже чао и за да може да се прибирам, Мити да пише домашни и аз да обработвам видео и след това отново се снимаме тримата. Хора, днеска правим толкова много видеа, че просто трябва да оставите един лайк. Не си прося, просто винаги съм искала в YouTube да задобрея. Трябва да видим къде е Билянка, защото тя ни търси доста време и имам чувство, че тя иска просто да ни изплаши. Това ни търси. Мити души във нали? Елате да кажете чао и вие. Чао! Благодаря хора, че гледахте. Не забравяйте да се абонирате за нея, за Костенурчо и да оставите лайк. Да. Чао! Благодаря, че гледахте. След малко ще има ново видео.